Здравейте с новините по света и у нас. Трима души загинаха при тежка катастрофа между автобус и тир на главния път София-Варна в района на село Козаревец. Жертвите са двамата шофьори и един от пътниците в автобуса. Четирима други са пострадали и са откарани за преглед в Великотърновската болница. Инцидентът е станал малко след полунощ. Автобусът е пътувал по маршрута Варна-София. Все още продължава разчистването на участъка, където е станала тежката катастрофа. Движението в района се пренасочва по обходен маршрут. Тази сутрин подновиха издирването на скиора, който изчезна в района на ски-писта Картала в Рила планина. Антония Сокалинска с подробностите сега. Добро утро! Добро утро. Преди минути около 10 планински спасители, доброволци и 2 спасителни кучета тръгнаха към планината, за да търсят изчезналия мъж. Неговите следи се губят вчера, малко преди 17 часа. Знае се, че е на 34 години, сноубордист от София. Вижте какво ни каза ръководителят на планинската спасителна служба в Благоевград преди минути. С нощи до 1 часа проверяхме всичко, не го открихме. Засекохме, че е паднала лавина в успореден улей на пистата в горната част. А сега отиваме с кучетата да проверим самата лавина. С нощи я огледахме, но човека няма лавинен уред. Не може да засечем дали е там. Планинските спасители се надяват младият мъж да е успял да намери подслон и да се е скрил. Шансовете му за оцеляване са много по-големи, ако не е попаднал в лавината. Следим ситуацията, още подробности в обедните новини. Ще очакваме. Благодаря на Антония Сокалинска. А обстановката в страната остава осложнена заради обилните снеговалежи. Жълт код е обявен в почти цялата страна. Пътищата са проходими при зимни условия, но е възможно на места да бъдат затварени за снегопочистване. Около 60 машини обработват в момента настилките в София област. Всички главни пътища са почистени и проходими, съобщи в сутрешния блок на БНТ директора на областното пътно управление в София Румен Сачански. Екипите са се отзовали на сигнали за паднали дървета, които своевременно са били отстранени от пътните платна. Главните пътища всички са почистени, нямаме въведени ограничения за тежкотоварното движение за сега, но предстои още един ден така с по-обилен снеговалеж. Имаме готовност, надявам се да не се стига до затваряне на пътища. Съдът остави за постоянно в ареста и петимата задържани за шпионаж в полза на Москва. Заседанието продължи до 5 часа тази сутрин. От обвинението твърдят, че са събрали достатъчно доказателства срещу така наречения резидент Иван Илиев, бив шеф във военното разузнаване, неговият бивш колега и настоящ шеф на секретното деловодство в парламента Любомир Медаров, заместник шефа на дирекцията за бюджета и разходите на армията в Министерството на отбраната полковник Петър Петров и двама действащи служители на военното разузнаване. А във връзка с решението на съда, главният прокурор написа в профила си в Twitter, че България може да се гордее с тези магистрати. По-строги ограничителни мерки в страната за трети път от началото на пандемията. Те влязоха в сила от полунощ и ще важат до края на месеца. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, детските градини, университетите. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения, спират се посещенията в игрални зали и казина, фитнеси и басейни. До 31 март затварят кина, музеи и галерии. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. Новите потвърдени случаи на коронавирус са 943, направените тестове са 4410. Това означава, че процентът на заразените остава висок, 21% от изследваните с COVID. Около 75% от общопрактикуващите лекари към 12 март са получили между 10 и 40 дози ваксини при заявени между 50 и 200. Това заяви в сутрешния блок на БНТ председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, доцент Любомир Киров. 400 000 души чакат да бъдат имунизирани при личния си лекар. Това, което ние предлагаме, сега ще идват някакви количества ваксини през по-кратко време. Ами, вижте, не ги разпределяйте на секундата. В рамките на 10 дена съберете тия ваксини и ги разпределете наведнъж, като приоритетно се разпределят към нашите практики, и то не само AstraZeneca, а и от другите ваксини, за да можем да покрием тия хора, които чакат месец и половина.
В Брюксел ще се проведе среща на външните министри на Европейския съюз. Русия и Турция ще бъдат сред основните теми, които дипломатите ще обсъждат. Очаква се да бъде прият и първия пакет от санкции срещу официалните лица, отговорни за преврата в Мианмар. Сега ще ви заведем в Барселона, където намериха начин да заобиколят забраната за посещение на барове. На популярни места в града на открито се проведоха тихи дискотеки. Всичко, от което имате нужда, са слушалки и добро настроение. Хората, които се включиха в инициативата, спазваха стриктно предписанието за физическа дистанция. Началото беше малко странно, но след като човек посвикне прекрасно, казва един от участниците. Първоначално това била идея на няколко съседи, след това към нея започнали да се включват все повече хора. Сега неделните сутрини са запазеното време за танци в Барселона. Така се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ News BG, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден!